Добър ден, отново реших да си направя къща, но не под земята, защото отнема много време. Направих си каменна брадва, за да мога по-бързо да взимам да работя. Нищо, така. Сега ще си направя къща от дърво, преработено, разбира се, защото да не отнема много време. И това става по-хубаво. Така, топла ще стигне. Отиваме някъде. Първо ще си убия тези овци и елопаси. Зона. Айде, лаги, бе. Много ми лаги снимам. Да, извинете за този шум, просто микрофона ми вече е стар. Събирам пари да си купа нов. Няма да ми много време, другата седмица ще купа. По другата седмица имам предвид след 2 дена. Защото днес сме събота. Да. Мисля да не правя клипове, за да не се чува така гамно. Но ще ви покажа все пак как да си направите къща. Някой ми пише в стаите. Много мразя така да ми играе. Не мога да намеря място, къде да построя, явно това ми е гаден свят. Някъде на гадно място са наспанали. Трябва да разчиствам. Сега ще ви покажа нещо друго. Примерно как да си направите захар. Знаете дали памук. Най-удобно да ви падне. След това на работната маса или някакви начинки къде е такова. Слагате го и става захар. Нещо друго мисля да ви покажа, но забравих какво. Не. Да, това е за сега, защото вече се стъмни, аз трябва да... Вече се стъмни, аз трябва да направя място за къща.